Представянето на бранда JCB от фирма Opticom съвместно с Farm Technology продължи с демонстрации на английската техника във ферми в Североизточна България. За целта машините бяха окомплектовани с оборудване, удобно за обслужване и на земеделски производители и на животновъдни обекти. Една от кравафермите, в която гостува световния бранд, е Вароша 05 във Великотърновското село Камен. В кравафермата работят 70 души, които се грижат за над 500 крави. Тук сме с 4 машини, телескопичен товарач JCB 54170, с товарач TM 220, мини товарачите 51540 и 190, оборудване с различни приспособления. Идеята е хората, обслужващи фермата, да пробват машините и сами да се убедят в техните технически възможности. Така че мислим това, което фирма Opticom прави, за нещо много актуално и рационално, да бъдем по-близо до земеделските производители. Днес наблюдавахме машините на Opticom от моделите на JCB, челни товарачи. Това, което ни направи впечатление на нас, е, че те работят много компактно, маневрени са. Механизаторът Иван Иванов лично изпробва телескопичния товарач JCB 51640. Много е маневрена, идеална е за отбиране по агли, по такива места, където по-голяма техника не мога влезе. Нова е, съвременна е, общо взето всичко може да бъде. Доволно. Румен Христов е опитал как се справя компактният телескопичен товарач с шарнирна рама JCB TM 220 и е впечатлен от машината. Тя е много компактна, маневрена, с чупещи два моста на гилза и вътре удобна за управление и за водача. Следващата ферма, която имаше удоволствието да изпробва новите стандарти в механичното обслужване на фермите, чрез машините на JCB, се намира в село Славяново, община Попово. В нея се отглеждат 790 животни, от които 700 дойни крави. Много добри са ми впечатленията, техниката е много добра. Виждате, че ние работим с доста по-остаряла техника, която така или иначе ни върши работа, но фермата се разраства и не толкова производителна, колкото ни се иска на нас. Дамян Дамянов е убеден, че за по-голяма ефективност във фермата е нужна техника с по-мащабни параметри. И маневреност, и товароподемност, може би, и тяга, и всичко. Все пак става дума за 50 години разлика в поколенията на техниката. Най-впечатлени от машините JCB са работниците във фермата. Много съм доволен, защото карам стари влякачи и сега не може да го сравниш с новото. Сега, докато с този трактор 500 кг каша ги взимам примерно за 5-6 минути, тук и с това за 2 минути. Това е преимуществото. Имаме нужда от такава техника, да. Мисля, че тия двете машинки отзад биха ми вършили работа и то прекрасна на първо време. Предлаганите от Opticom машини на JCB са с гаранция 5 години и широк диапазон на изплащане, според възможностите и предпочитанията на фермерите. Освен директното плащане и закупуване на машината, предлагаме различни варианти, които са свързани с лизинг. Наш собствен лизинг, лизинг на банки, при което се използват много различни схеми, едно от които е много актуална, плащане на определена сума на 3 пъти в годината, свързано с възможностите и постъпленията на самите фермери, февруари месец, когато има субсидии, август месец, когато имаме продажба на пшеници и ноември месец, когато имаме продажба на слънчогледи и царевици. Благодарение на демонстрираните технически параметри, етичното отношение и качествения сервиз от страна на Opticom, както и изгодните финансови схеми за закупуването на машините, и в двете ферми ще бъдат направени инвестиции в техника на JCB.